Здравейте хора, аз съм Хилобрем. Здравейте хора, тук с мен е Живко. Здравейте хора, аз съм Хилобрем Беги. А тук аз съм знака БГ. Добре. Да дадете моя приятел копира скина на знака. Да, копирам го. Да, Той ми е готин, той ми е любимия. Да, и той играе с него и така. Аз не мога да играя, така че да си избера. На кой свят влиза? Не да става. А, на тос ли Ани? Не, той е тъп. Не, човек, защо е зле? Той сяд е тъп, бе. Але бе, човек, Да. Хора, искам да спра за око. И така, хора, продължаваме. Избирам си някакъв свят. Не, излиза. Стига де! Добре, искам да избира. Добре, създавам нов свят. О, да! Бъгнах се и влязах в... Чакай аз. Много малко островче. Да, аз влязах. Аз без ти не мога да влеза. Да, така хора, сега ще изберем, но сега защото и малкото островче е тъпо. Дай, какво да правим? Да, хел. Чакайте. Добре, хора, вече сме в гора, виждате. Можем да се спалнем няколко кончета, храбончета. Ама не вдей, моля. Да. Ти пък къде ли твърш? Чакай. Ще се загубим иначе. Ти кажа. Матка. Кой си ти? Издигни се. Мисля, че ще видях. Я върви напред. Ти виждаш ли? Ето та. Чакай, човек. Човек, не ти виждам. Ето ма. Чакай, не ходи никъде. Ето ма. Човек. Ето те. За теб съм. О, изкарам я къла. Добре. Дай сега и тук ще си изхвърлим нещата. Хора, ни да знаете, така започва и слагаме с ни. Тя неща си ги слага. И хора, благодарение на Дани БГ, аз имам най-новата Майнкрафт, защото той може да изтегли най-новата безплатно. Хора, извинете. И отвътре имаш същото дърво. Мама ми е... Мама е с една приятелката на майка ми е майката на Дани и си го бъде. Гладка, ако има някакво село, яко. Къде се тръгна? Хора, искате ли да... Дани, искаш ли да отидем в село? Да си спалнем в селце? Едно село искаш ли да се спалнем? По кода? Да. Ар. Чай тук да разкрием малко. Бале, тук Чакай си, бе. цяла гвардия кончета при кончетата са. Аз пък не ги виждам. Чакай ли си, бе. Виха! Къде си? Едно конче имаше. Човек, магаретата имат по... Виж колко живота имат магаретата. Що слиза, бе? Да, знам. Хора, Дани БГ се махна. Не, също. Окей. Така. Ето ма, за теб съм. Знам, аз сега влизам. Ти бич. Отзада имам табелка. Да. Знак. Гледайте табелки, аз съм Зака. О, как паднах? Алелуя! Човек, знаеш какво можем да направим? Уни, желето. Да скачаме Не. високо. Не, искам ви да взема оградка. Ще правя нещо много това.
Няма казал. Какво? Защо съм вълна, Нещо ми се бъгна. Хора, ще видите какво ще направя. Кончо! О, майна това. Ето Кончо. Кончо! Ох, на Мончо. Кончо ела тук. Да. Така, готово. И дай беги и ти си завалиш едно конче. Човек, на той желен може да бягаш хубаво, защо се махна. Откъде зазнавам? Откъде се заза? Ай, махни се от. Човек, виждал ти зъбите. Виждал зъбите на коня. Чуй се. Ай, беги. Аз ще се засиля, ще отида колкото се може най-високо. Не мога да влезна. И... ето. Човек, аз съм най-горе, чакай ма долу. Иди да идваш при мен, защото съм много горе. Защото съм много нагоре. Ти ме виждаш. Ай, алоя. Пускаш ли се? Да, пускам се. Не! Що не паднах там, където исках, да си даде. Здрасти. Дай ти си завърнеш едно конче. Сега ме гледат високо. Си знаеш, че си го махна. Хора, да знаете ли защо ми се затъмни екрана? Защото не свършила батерията. Да. Но това е на майка му телефона, аз имам на свой. Да, още съм ви купил. И така, хора, аз ще завърша с този клип. Чао!